За Коледа. Надявам се, днес не си на диета и може да е сладко. Мога да ям днес всичко. Разреших си сега. Какво супер. Ще е? Днес ще направим... Виж, имаме само 4 компонента. Знам какво е. Какво е? Млечна баница. Да, с ювка. Много обичам. И точно с ювка. Да. Слагаме си прясно мляко, което е 500 мл. Така. И към него добавяме 250 грама захар. И ще направя, отдавна не съм правила. Аз това ще си толкова направя. Толкова лесно се прави, гледайте, защото е много готина рецепта. Тук в тавичка изсипваме ювката. И поръсвам ли ти? Точно така. Поръсваме се с масълцето. Чай така направо ще поръсвам. Ние ще объркаме после и тя ще стане хубаво. Точно така. Браво, браво, браво. И слагаме във фурната съвсем за кратко. Да малко запече. Трябва да пукаве не е леки. Точно така. Да. Докато чакаме... Много бързо става това, така че аз лично си разбърквам, за да стигне маслото до всякъде. Докато чакаме тя да се запече, през това време си действаме с други неща, като имаме 4 яйца. Така, добре, аз ще бъркам това, за да се разтвори захарта. Тя ще се разтвори, защото млякото не е вече загрято. Разбъркваме много добре яйцата. Млякото не трябва да ври или... Млякото не трябва да завира, трябва да го загреем до толкова, че да се разтопи захарта. Да. Към него добавяме и ванилия. Mm-hmm. В нашия случай течна, всеки може да добави и шушука, каквато си има. Може под ръка. Истинска да си сложите. Точно да. Така. Истинска, нещо, че не ползвам. Не знам, защо по-лесно ми е с изкуствените малко. Да, за съжаление, да, не мога да кажа за ванилия, че ползвам. Наистина, вкусът става по-хубав с истинската, сигурно, но да. Е доста по-скъп. Да. Така, като не се разтопи захарта, така. Добавяме млечната смес към яйцата. Пак да кажем, важно е, не трябва да завира водата, трябва само да се разтопи захарта, защото ако сложим вряло мляко, ще се сготвят яйцата, ще се пресекат и няма да стане много красиво. Но защото никога няма да ни се запекат толкова. Забиваме много добре. Но с ювка е най-вкусна. Да, става много хрупкаво. Знаеш ли кое ми е винаги най-сложно? Кое? Да преценя точно колко да се пече, така че да остане малко по-креместо вътре, да не е просто... Сега ще кажем... Изпечено и съхнало. 20 минути са съвсем достатъчни на 180 градуса. Пак зависи колко ще ни бъде дебела... Да, какво количество ще баница, сложим. Да? Но както се вижда, нашата е около 2 пръста дебела. Идеално. 20 минути на 180 градуса са напълно достатъчни. Хората не трябва да се бъркат, че като я докосват още пружинята. Тя докато е топло, дори течничко излиза. Да. Сега друг важно е да кажем, че трябва да прецедим тази смес. Що? Защото винаги от яйцето може да ни попадне черупка. Ако не сме внимавали достатъчно... Аз не съм прецеждала. Ето, виж как има едно букуче вътре от яйцето, което е кафеникаво. И винаги от яйцата остават едни малки топчинца от белтъка, които... Не са доразбити. Не са много приятни, да. И остават като леко сурови. Така. Така, сега вадим вече. Еми, вадим, още малко би трябвало, казваме, нямаме време да я чакаме да се запече, но цялата трябва да стане горе-долу, ето такъв цвят. Такъв цвят, да. И заливаме равномерно навсякъде с млечната смес. Ще ни стигне ли тази смес? Да. Оха, 1 литър мляко сложихме. Не, тук имаме 500 мл. 500 мляко, да. С 4 яйца, 250 захар и имаме 300 грама ювка. Няма проблем да сложите и повече, ако искате мляко и яйца, но тогава трябва и както повече вижда, време да изчакате. Да, както се вижда, не е покрита изцяло догоре, защото все пак яйцата ще се надигнат и ще покрият цялата баница. Да. Пък и отгоре ще стане един хрупкав загар. Да. Вътре хем е мекичка сочна, а отгоре има малко хрупкав. Вътре с консистенция като на крем карамел, а отгоре хрупкав. Там, как си е и тук, в зимния ден, да сложим една баничка, така по-цветна. Не, аз ще опитвам, не мога днес. Хайде, вземи си откъдето пожелаеш. Ми не знам откъде да си взема, кое да ти разваля. Айде, тази малко капчица. По-добре. Върна ли те в детството? Все едно, аз съм е правила. Това е голям комплимент. Благодаря, благодаря. Значи съм много по-възкан. Много е вкусна стамба. Ето едно по-различно предложение за Коледа да направим десерт, а да не правим баклави, тиквеници и така. Никола, Анди, кани ви на млечна баница. Фантастична. Ми заповядайте. Идвайте. Ей, днес ще си три жени в кухнята, супер. Това не е ли празник? Как няма да е празник, слушай. Ние знаеш, Тамба, защото гостинката ми дълго време не беше на сцена, но сега се завръща и след малко ще е при нас на кафе. Ще я почерпа и не изяждайте си.
Пръснете една шега и